Привет от CADPoint. Ще разгледаме User Coordinate System командата в AutoCAD и в улекотената версия AutoCAD LT. Като в улекотената версия съответно не може да въртиме по Z, нали, да имаме Z координатна система, но съвсем спокойно UCS командата работи в улекотена версия. Ако задам UCS сега в момента, мога да задам Enter и програмата ме пита къде всъщност да отместя координатното начало. Това е по условие такава подкоманда се стартира, която пита за Origin, съответно за началото. Имаме и много други възможности също така, които са като подкоманди, но като за начало ще задам примерно координатното начало да бъде 10 по Х и 20 по Y. Това означава, че в момента, в който дам Enter, вижте как програмата ме прати на 10 по Х и на 20 по Y, където ще отмести началото на новата координатна система. Това е такава потребителска координатна система, която ще съществува известно време, докато си свършим работата. И следващото нещо ни пита за посока на Х направлението. Ние ще зададем съответно Х направлението да бъде на определен ъгъл, примерно на 25 градуса съм сега в момента, след което пита за посока на Y. Мога да задам посоката на Y да бъде насам или да бъде насам. Така че всъщност мога да обърна в дадена посока Y. Когато цъкна отгоре, съответно Y ще се появи от горната страна на Х. И какво ми позволява тази нова координатна система? Позволява ми да чертая обекти, които са в тази локална система. Примерно мога да си направя един обект, който да тръгва от нулата и съответно да тръгва в тази посока на 30 единици, след това да тръгне на неговия си локален на 25 единици, да отиде след това на, примерно, отново на 15 и така нататък, примерно тук на 45. След като изчертая съответните обекти, мога отново да дам UCS координатна система, нали, това е потребителска координатна система. Програмата отново ме пита къде искам да отместя координатното начало, но вижте, по условия ме пита не искаш ли да се върнеш в URT координатната система. Това е първоначалната координатна система, която ние имахме. И също, ако натисна Enter, автоматично програмата се връща обратно в стандартната си координатна система, а пък обектите, които ние изчертахме, си стоят на мястото, на което са изчертани. Съответно, тази точка е на 20-10, нали, от координатното начало, а пък останалите елементи са изчертани по начина под 25 градуса, както беше направено. Ако пак задам UCS и задам Enter, бих могъл, вместо да отивам отново и да посочвам, нали, съответната координатна система, просто бих могъл да кажа Previous координатна система, което автоматично ще ме върне в последната координатна система, която съм бил, и всъщност това е нашата координатна система, която започнахме. Бих могъл и още други неща да направя с тази команда. Примерно, бих могъл да посоча обект, който да ми служи за координатна система. Когато задам обект, мога да посоча примерно ето тази линия и забележете как ми подсказва AutoCAD на къде ще бъдат обърнати обектите. Ако посочвам по-наляво в линията, вижте как Х и Y са в лявата част, ако посочвам надясно, Х и Y съответно са в другата част, така че в момента, в който цъкна тук, ще имам Х и Y, които са обърнати към този обект. В случая координатното начало е взета ето тази крайната точка на линията, Х съвпада с съответния обект, а Y е перпендикулярно на обекта, така че бих могъл да продължа да изчертавам такива обекти, които са в това направление, и съответно мога да използвам и Object Tracking опцията, с която да подравна примерно поето този обект и най-накрая да се прикрепа в началната точка, от която започнах.
и с UCS обратно мога да се върна в световната, нали, в Word координатна система, която е началната координатна система. Какво друго може да ни даде нашата команда? Освен обект и преди, всъщност може да завъртаме спрямо X, Y или Z, като в случая, понеже съм с LT продукт, не мога да върта по Z, мога да завърта обаче по X или по Y. Какво означава това? Означава, че в момента, в който покажа хикса, вижте как имам възможност да покажа дали да е нагоре или надолу игрека, и ако избера да е надолу, всъщност автоматично завъртях координатната система да бъде надолу. Същото важи и за Y и така нататък. Мога да използвам редица подкоманди на UCS, общата команда за нагласяне на потребителска координатна система. Това беше, което исках да ви покажа като възможности. Надявам се да е било полезно за вас и да го използвате в вашата практика. Благодаря ви и успешна работа!